Окръжна прокуратура в Бургас се самосезира за скандално решение на общинските съветници в Царево, взето преди няколко дни. Става дума за така наречения казус Силистар. Местната власт даде зелена светлина на застрояването на едно от последните недокоснати кътчета по родното Черноморие, а именно защитената местност Силистар. Докладната за незаконната промяна на устройствения план бе на кмета на Царево Георги Лапчев. Неговата идея е да се изработи план за изграждането на двоетажни вили върху въпросния терен. Оказа се обаче, че взетото от общинарите решение противоречи на основни законови правила. Това съобщи директора на РИОСВ Бургас Тонка Атанасова. С взетото решение е допуснато нарушение на закона за устройство на територията. Заданието за изработване на проекта на плана на застрояване на имота е следвало да бъде внесено в екоинспекцията за одобрение, а това не е направено. Ние смятаме, че това задание е трябвало да бъде съгласувано с регионалната инспекция по член 125 алинея 7, но не можем да кажем дали процедурата е спазена и то ще бъде съгласувано, нали, след решението на Общински съвет или е трябвало преди решението на Общинския съвет. Министър-председателят Бойко Борисов разпореди на областният управител на Бургас Вълчо Чулаков да предприеме всички законови мерки, за да спре изпълнението на решението на Общинския съвет в Царево във връзка с казуса Силистар. Областният управител ще упражни своите правомощия за контрол по законосъобразност на решението след постъпване на протокола от заседанието в областна администрация.